срещу Академик София матч от първия кръг на основната фаза на турнира за Купата на България. Още веднъж стартовите състави. Домакините с номер 16 Радослав Рашков, 6 Жихат Кемил, 18 Милчо Макенджиев, 15 Ивайло Русев, 4 Александър Томаш, 2 капитана Борислав Георгиев, 24 Йордан Апостолов, 9 Александър Русков, 11 Стойчо Младенов, 10 Александър Младенов, 14 Ивайло Димитров. Като резерви са записани номер 1 Цветомир Цанков, 17 Мартин Сечков, 7 Радослав Анев, 3 Патрик Самба, 20 Светослав Караиванов, 23 Сандер Местер и номер 25 Мартин Райнов. Гостите от Академик в жълто-черни екипи. На вратата с номер 33 Борожидар Стойчев, 6 Лачезар Манчев, капитан в отбора, 7 Ивайло Василев, 9 Никола Радулович, 10 Алекс Манолов, 11 Владимир Махаров, 13 Борислав Николов, 16 Атанас Любенов, 17 Милен Кикарин, 19 Петко Петков, 21 Найден Кихайов. Автор на номер 14 Ивайло Димитров. Александър Младенов, номер 10. Хваляй го.